всички да посрещнат този празник с любимите си хора, независимо дали ще го направят физически или виртуално или духовно. И независимо кой в какво вярва, да си спомним едно от нещата, които ни казва този празник. Че точно когато изглежда най-зле, всичко може да се оправи, че винаги, винаги има надежда. Благодаря и на Богдан Русев за великденското послание и здравейте отново в шоуто. Днес се навършват 131 години от рождението на най-известния комедиен актьор в историята на човечеството – Чарли Чаплин. И точно днес избрахме да ви срещнем с неговата внучка. Тя носи таланта в гените си, защото, освен наследничка на сър Чаплин, е и правнучка на Нобеловия лауреат за литература Юджин О'Нил. Освен това е талантлива актриса и известен модел. За мен е много голяма радост и изключителна чест сега да ви представя Кира Чаплин. Кира, здравей! Здравей! Как си? Добре съм, благодаря. А ти как си? Аз съм много добре. А днес е един наистина специален ден. Разговорът с теб е много специален, защото на днешния ден се е родил Чарли Чаплин. Точно така. Днес той щеше да навърши 131 години. Наистина специален ден, предполагам, не само за теб, но и за цялото ти семейство. Как отбелязвате този ден? Припомняте си истории с него или може би гледате негови филми? Да, винаги планираме много неща за рождения му ден. Тук в Швейцария имаме музей и обикновено на днешния ден има големи празненства с местния цирк. Но заради коронавируса събитията бяха отменени, а и много хора ми се обаждат, за да ми честитят неговия рожден ден. Наистина радостен ден. Къде се намираш сега? Къде те завари епидемията? В момента съм в Женева. Тук съм от един месец, което е много необичайно за мен, защото обикновено пътувам много. На всеки 5 дни съм в самолет за някъде. Така че е много интересно, а и приятно да мога да спра за малко и да си почина. А какви бяха плановете преди тази извънредна ситуация? В края на март трябваше да съм в Бахрейн, а за днес беше планирано голямо празненство в музея в чест на дядо ми. Също така, съвместно с благотворителната организация, с която работя, наречена Фондация Пустинно цвете, обявихме състезание във Франция. Победителите в него трябваше да получат за награда разходка в музея този уикенд, а аз да бъда техен гид. Но всичко това се отложи и сега върша много работа онлайн и чакам ситуацията да се успокои. Понеже започна темата за благотворителността, ти имаш участие в отварянето на училище в Сиера Леоне, нали? Да, точно така. И неговото име е Кира Чаплин Desert Flower School, нали така? Да, точно така. Отворих училището през януари. На 8 януари, всъщност. Бях там за откриването му. Училището е за 400 деца. Беше вълнуващо, защото 70% от населението там не може да чете или пише, а хората имат отчаяна нужда от училища. Мисля, че това е едно от най-значимите неща, които съм правила и със сигурност е най-близкото до сърцето ми. Би ли ми разказала повече за това училище? Е специален проект ли? Училището е за момчета и момичета до 12 години. И е първото в този квартал. Преди това за децата е било изключително трудно да ходят изобщо на училище, защото е трябвало да вървят 10 мили, за да стигнат до съседното село. В основата на училището е залегнала и философията момичетата да се учат как да бъдат силни. Освен това искаме да дадем шанс на всички тези деца за едно по-добро бъдеще. Знаеш ли, когато обявих, че ще интервюирам внучката на Чарли Чаплин, хората сигурно са си представили, че на екрана ще се появи момиче с мустак. Негова двойничка е дина. Но ти наистина си актриса, а също така си била и модел, нали? Сега обаче, доколкото знам, се занимаваш с недвижими имоти. Прав ли съм? До някъде. Вярно е, че имам няколко проекта и в тази област, но започнах работа като модел. Малко по-късно станах актриса, а сега съм и продуцент. Занимавам се и с недвижими имоти, но всъщност големия ми проект в момента е наградата Чаплин. Започнахме с нея първо в Азия и тази година я връчваме за трети път там.
От 2020 я връчваме и в Русия. Нейн първи носител стана Евгений Миронов. Призът е базиран на наградите Чаплин в Нью-Йорк, които се раздават вече 45 години. Нейни носители са творци като Том Ханкс, Робърт Де Ниро, Морган Фриман, Мерил Стрип, наистина велики творци. Сега искаме да почетем актьори и режисьори от целия свят, не само американските, защото навсякъде има големи таланти. По този начин почитате техния комедиен талант, така ли? Всъщност това е по-скоро награда за цялостен принос. Връчва се на актьор или режисьор с дълга кариера. На творец, доказал се с времето и създал произведение с високо качество, с голям принос към света на киното. А имало ли е моменти, в които ти се е струвало, че да носиш тази фамилия и бреме? Това определено е повече положителен, отколкото негативен факт. Страшно много се гордея с дядо си и съм истински щастлива, че съм негова внучка. Би било ужасно да кажа, ох, много е трудно. Мисля, че в живота има много по-трудни неща. Има си, разбира се, и лоши и хубави страни, но без съмнение добрите са много повече от лошите. В началото на кариерата ти страхуваш ли се, че ще те сравняват с него? В началото винаги се стараех да оставя свой отпечатък, да бъда себе си и се опитвах да се дистанцирам доколкото мога от името, за да докажа, че съм способна да се справя и сама, че успехите не се дължат на фамилията ми. Иначе в съзнанието ти се настанява една тежка неувереност, особено когато става дума за едно и също творческо поле. И човек започва да се чуди, дали успявам, защото нося неговото име или защото имам талант. Исках да си докажа, че мога, защото съм наистина способна и сега, след като това усещане за несигурност е зад гърба ми, се чувствам истински горда и работя много със семейството си, в търсене на нови проекти и нови начини да почета името на дядо си, и да поддържам творческото му наследство живо. Сега, като погледаш назад, има ли нещо, което би направила по друг начин? Не. Не вярвам в разкаянието и в взирането в миналото. Трябва да правим това, което искаме. А кое предпочиташ? Да си модел или актриса? Знам, че са съвсем различни, но сигурно едното ти харесва повече. Винаги съм харесвала професията на модел, защото обичам дрехите, обичам модата, обичам творческите натури. Обожавам и актьорската професия, просто отнема много повече време. Докато в модата всичко се случва светкавично. Когато се снимаш във филм, живееш с един и същи проект дълго време. Бих казала, че предпочитам ритъма на модния свят, защото е много забързан. Но като цяло обичам да работя с креативни хора, независимо дали в киното, музиката или в модата. Кой е любимият ти филмов проект от тези, по които си работил досега? В момента работя по нещо в телевизията. Това е всичко, което мога да кажа за проекта, но той без съмнение е любимият ми и нямам търпение да обявя новината. Що мога ще ти кажа? Нещо като моето шоу ли ще бъде? Късно шоу? Не. Ще бъде телевизионен сериал. Аз съм негов продуцент, което е много вълнуващо за мен. А можеш ли поне да кажеш дали ще бъде комедиен сериал или не? По-скоро драма. Драма. Добре. А би ли ми разказала повече за работата си в Боливуд, защото тук индийските сериали са страшно популярни в момента и на зрителите ще им бъде много интересно да научат повече за Боливуд. Да, снимах един филм в Индия, но не беше точно боливудски. Нямаше танци и песни, но всички други актьори бяха индийци. Работата беше удоволствие. Самият факт, че бях в Индия, беше вълнуващ. Само прегледах сценария и се съгласих. Толкова силно исках да отида в Индия, да я преживея. А сюжетът на филма е много интересен. Изградена от различни разкази на известни писатели и всички отделни линии накрая се събират в една. Там ролята ми беше на френско момиче и трябваше да говоря с френски акцент, което винаги е забавно. Вече сме в края на разговора ни и ми се иска да те помоля да сравниш сегашната ситуация с някои от филмите на дядо си. Аз мислех за Великия диктатор, но ми се струва, че все още не сме стигнали чак до там. Нека помисля, кой от неговите филми...
Може би треска за злато? Всъщност и аз се сетих за него, защото всички са някакси трескави сега, а пък във филма той е в онази къща и започва да халюцинира от глад. Ние все още не сме стигнали до това да гладуваме, но мисля, че леко започваме да полудяваме, защото сме затворени в къщи и не ни е разрешено да излизаме и да правим това, което обичайно правим. Последен въпрос. Какво ще бъде първото нещо, което ще направиш, когато коронавирусът отмине и можеш вече да излизаш? Просто ми се иска да изпия чаша розе с приятели на терасата и да се радваме на това, че можем да сме заедно отново. Това ще е първото нещо. После ще се кача на самолета и ще отида на шопинг, а след това в някой салон за красота, за да си направя прическа и маникюр. Да те очакваме ли отново в България? Надявам се. Винаги се изкарвам страхотно, когато съм при вас. И тогава ще се видим наживо в студиото. Да, точно така. Много ще се радвам. Благодаря ти много за разговора. Пожелавам ти всичко най-хубаво. И аз благодаря. Чао. Дами и господа, това беше всичко от нашето следколедно и предвеликденско предаване. Сега ще ви кажа новината, която няма да чуете никъде другаде и затова си има причина. Следващият проект, който ще води Мария Силвестър, е с заглавие Магистрала Струма. Строежът ще има 78 сезона. Бъдете с нас през следващата седмица, когато любовта ще нахлуе в студиото ни с двойките Деян Донков и Радина Кърджилова, Светло Иванов и съпругата му Вяра, Ернестина Шинова и евродепутатът Андрей Слабаков ще пуши, извинявайте, ще говори с мен, Ивет Лалова, Теодора Духовникова и моя милост ще бъде в предаването и дори другата седмица. А искам да ви пожелая едни наистина топли, уютни празници. Този път те ще бъдат по-различни от всякога. Не всички ще успеем да бъдем със семействата си или да пътуваме, както сме свикнали до сега, но съм сигурен, че ще усетим духа на Възкресението и идващото ново начало повече от всякога. Обичайте се, подкрепяйте се и се чукайте. С яйца от разстояние.